И коста хора, аз съм Пекина, ще ви покажа как да построите лего къща. Стойте един момент. Добре. Това с едно лего. Започваме. Тук трябва да ето вижте тук колко лего тук една турба с лего. Продължаваме хора. Ползвам различни цветове, защото нямам точните. Тоест, да. Да, всъщност вратата ще е някъде по средата. Така че ще направим така. Да. Така хора. Да. И сега продължавам. Спра на пауза, докато построя до четвърти или трети. И сега пак съм с хора, завърнах се, построих до третия етаж някъде и сега ще обзавеждаме къщата. Първо трябва нещо като легло, обаче това няма да е така, защото не трябва. Една ето такава решетка. Слагате на първото едно. Държите вторите. И пак слагате. И нещо като по-дълго се получава, за да слагате още едно в края. И ето го леглото хора. Така трябва да се получи. И ето тук. Трябва и нещо като ето това шкафче. Поставяме го до леглото. Нещо като нощно шкафче. Ето тук до леглото. Да. Ето някакъв рафт с храни. Ето тук ще го поставим. Да. Ето тук това за охладяване, нещо като лед бяло долу, диспенсър и пак някаква напитка. Всъщност хора, ето трябва ето това е така нещо като бюро. Слагаме го ето
тук. Това. Така. Ето. Слагаме тук. И вижте хора. Значи. Ето го бюрото. Храните. Диспенсерът, нощната лампа. Леглото, шкафът и продължава напред. Така. Сега ще ми трябва лойд. Не, така, ще направим нещо като диванче, но първо печката, защото е по-важно. Ето така трябва да се получи. Ще хора печката. Ето отгоре. Така, слагаме. Естествено, ето тук ще я сложа. Тук е едно обикновено купче и отгоре ще поставим нещо. Например, някакво Ами, още една храна хора ще поставим и така. Даже няма да е тук, ето тук. Така. Така. Сега. Диванът. Ето тук ще го направя. Всъщност от другата страна ще е диванът. Тук ще е нещо като баня, мисля, че. Така. Тук ще е диванът. Така. И още едно купче с едно няма да. Ето така трябва да стане, обаче не е готов. Ще променим малко нещата. Още едно с готов е дивана. Сега да вземем такова гладко, за да може да се слага. Ето го диванът. Ще го разглобя. Така и маса отпред. И няма. Ето това ще е моста. Ето едно. Стойте хора, че тук
да. Тук ще направя килим. Тук нещо, кой ще е червен. Така. Мале хора, това е доста трудно. Добре, няма без киноста. Защото бързо не може. Някаква масичка по средата. Слагане на разни неща, всеки каквото иска. Така. Така и така. Ето някаква граница. Клип стана доста дълг, така че малко спирам. Ами ето тук масата голямата, дивана, леглото, диван, бюрото с диспенсера, лампата и това за леда. И печката. И тук някакво малко легло.